Калдарашите ни казват на нас, бакърджиите. Това калдарашите, това е романска дума, котлар, бакърджия, калдари. Те казват на котлите калдари и те оттам ние идваме в България калдараши. Оттам идваме, от Румъния идваме нашите хора. Нашите дедеви идвали са от Унгария, а прадедовците от Австрия. Ние сме австро-унгарски цигани, ни казват на нас. Три са основните клани роми и един от тях са калдарашите, другите са арлиите и турските роми, милетите. Аз съм калдарашка, мисъл ромка, която е от калдарашкия клан и много малко хора знаят за нас, кои сме, какви сме. Основна черта за нас, това е нашия занаят. Бакърджийството, нашия занаят, казани за изваряване на ракия се правят. Правят се котли, правят се домашни съдове, защото това беше имуществото на хората. Това им беше на времето бакъра. Но това е основният наследствен, бащин занаят. За мен занаята е начин на живот, за мен занаята е комуникация, за мен занаята е уважението между майсторите и цялата общност там, където живеят. Точно и за това ние никога не сме се нуждали от допълнителни интеграционни процеси, защото нашия род винаги са били част от общността, винаги са били уважавани. И име имам с хората сме си създали, защото не само да си майстор и да си много красив, а трябва да си и между хората възприемчив, да те възприемат. В едно село най-ценни са били най-образованите хора, учителя, защото учил хората на добро, попа, защото и без поп не може. Попа е обредите, която на това се е крепило една нация. И още по-ценно, вече тогава бакърджията, защото той без него почти било немислимо. За мен занаята не е само техническо изработване на нещо. Занаята не дава само готова продукция. Занаята дава много повече скрити ценности. Занаята крепи отношенията в семейството преди всичко. Много по-близки. Мъжът и жената винаги са били заедно, докато са практикували занаят. Ако мъжът е изработвал съдовете, то жената е тази, която отива и след това им намира реализацията. Ако бащата работи на работилницата, то детето е това, което винаги му помага и стои до него. Цялото ми семейство излиза внуци и преунуци, 58, 59, ако се раждат. Завършили сме образование, но най-важното сме наследили занаята. Не прекъсваме това, което сме съхранили в нас. Това е нашата култура, нашия занаят, показваме нашата култура. И затова реших, че чрез този проект аз мога да покажа една добра черта на ромите като цяло и в същото време да ги запозная малко повече с калдарашката общност. Значи дейност първа по проекта е обучителния курс, в който ще участват подрастващи младежи на възраст от 14 до 20-22 годишна възраст. И всички те са в такава възраст, в която биха се и замислили по-сериозно наистина за какво са на този курс, какво могат да откраднат от този курс повече. Дейност 2 по проекта е изработване на книжен материал, който да покажем технологията на изработването, снимков материал достатъчно и там ще вмъкнем и за културата на калдарашите. Една от дейностите по проекта е да изработиме сайт специално за занаятчийството и за културата и бита на калдарашите. Много държа в този курс, който ще организираме по проекта, да няма само калдарашки деца, само наши деца, макар че ще държа да има и наши. В крайна сметка, ако ние самите не успеем да освоиме и да помогнем тези деца да знаят занаята, то... Имам научени хора. Аз съм научил, създал съм много хора, които са авторитетни.
Създал съм бакърджи, създал съм обущари съм учил, бакърджи съм учил, железари съм учил. И тия ги имам къде съм ги учил да работят и да създадат и са тръгнали по хубавия път, абсолютно ги сметам като мои деца. И винаги съм готов да им помогнем. И те ми правят чест. Той успял да научи моята майка и тя сега може да каладисвам, за съжаление аз не мога. И се замислих и не знам, просто си казах, че сега е момента и аз ще бъда една от участничките в самия курс.